Това не е просто красив килим, това е избор за години напред. Ако търсиш премиум качество, току-що го откри. Килим премиум е изработен от 100% новозеландска вълна, най-високо оценяваната вълна в света заради своята мекота, издръжливост и естествена топлина. Той е екологичен и напълно безопасен за дома. Освен това, вълната е защитена със специална обработка против муци, която предпазва килима във времето. Колекция премиум се отличава с висока плътност от 800 000 възела на квадратен метър и височина на влакното 10 мм, а ръчно карвингованите елементи подчертават дизайна и създават 3D ефект, който придава дълбочина и характер на интериора. Този килим е направен да изглежда безупречно, дори в по-натоварени помещения, като хол, фоае или офис. Можеш да избереш между 5 размера, подходящи за комбинация в големи пространства, като хол, трапезария или по-тесни пътеки за спалня. Мек, топъл и изключително приятен на допир, килим премиум не е просто декорация, а наследство, което се усеща във всеки детайл. Килими Камко БГ – стъпка към по-красив дом.